Здравейте! Аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion. Днес с екипът ни сме специални гости на Premium Rally по повод видеопремиерата им за сезон 2023. Останете с нас, ще бъде много интересно! Камерата на Code Fashion вече са Диана Стефанова и Екатерина Оручева. Здравейте, момичета! Кажете ни, какво сте ни подготвили тази вечер? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Първо, тази вечер предстои ексклузивно излъчване на всички видеа от сезон 2023. Събрали сме се над 200 човека, партньори и участници от ралито и нямаме търпение всички да видят какво сме им подготвили. А как бихте определили сезон 2023 за премиум рали? Много динамичен, различен. Пак бяхме на писта на Формула 1, този път в Унгария, Хунгаруринг. И като цяло имаше супер много нови участници, както и от предходни събития. Всичко беше чудесно. Ще ни разкажете ли какво да очакваме от сезон 2024? Очакваме много международни партньорства, участници също така и много нови дестинации, които да посетим с нови и стари приятели. И какво си пожелавате за новия сезон? Пълна газ напред. We'll be right back.